witamy gospoda Bogumił. Ваше силни аплодисменти и за Милен Данков, хореографът на X-Factor. Това бе второто изпълнение на Богомил за тази вечер. Очакваме коментарите на съдиите. Тази песен изобщо няма как да те затрудни по принцип. Тя само ти позволи да се изявиш толкова цветно и достойно за финалист. Благодаря ти, много страхотно беше. Благодаря. Песента беше изключително голямо предизвикателство и ти се умя да я представиш чудесно. Пъстро, весело, цветно, за разлика от предишното ти изпълнение, това беше брилянтно интонационно, така както сме свикнали да те слушаме. Браво! Боби, според мен ти имаш бъдеще на Бродуей. Васко трябва да го заведеш. Определено. Все едно бяхме във филма. Хора подскачат, много е готино. Направо беше жестоко и това... И ти се забавляваш и то се виждаш. Много добро изпълнение. Благодаря. Боги, аз рядко давам такава овация, но... Много благодаря. Баба Мия. Баба Мия е супер. И така, уважаеми зрители, можете да подкрепите Богомил на кратък номер 17403 за всички мобилни оператори. Ако искате той да стигне до финала, гласувайте за него сега и го спасете от елиминациите утре. Боги, успех, ще се видим отново след малко.